Human Rights Watch предупреждава, че избирането на Доналд Тръмп за президент на Съединените щати и възхода на крайно-десните популистски формации в Европа представляват изключителна опасност за човешките права и свободи. 687-страничния годишен доклад на Международната правозащитна организация се прави преглед на практиките в опазването на правата на човека над 90 държави. Успешната президентска кампания на Доналд Тръмп ярко иллюстрира политиката на нетолерантност и нетърпимост. Понякога открито, понякога индиректно той говори на много американци, недоволни от економическата стагнация и мултикултурното общество, по начин, който нарушава основни принципи на достоинството и равенството между хората. Това, което дълбоко ни безпокои, е, че Тръмп подкопава много от основните стандарти на благоприличието, които са Ключови за успешната демокрация. Рот цитира оскърбителното и обидно говорене на Тръмп по време на кампанията му за президентските избори и успешната кампания за излизането на Великобритания от Европейския съюз като примери за политика на нетолерантност. Във Франция Марин Лопен говори открито срещу Съюза и обещава референдум за бъдещето на страната в него и в еврозоната. Виждаме, че кандидатите за обежище, иммигрантите и мусулманите са превърнати в изкупителна жертва в Европа. Начало на това говорене са Марин Лопен във Франция и Герт Вилдерс в Холандия. Но ехо от подобна нетолерантност отеква в кампанията за Брекзит в Великобритания, в риториката на Виктор Орбан в Унгария и на Ярослав Качински в Полша, на крайно десните партии от Германия до Гърция. В целия Европейски съюз официални представители и политици се вслушват в отминалите времето си призиви за етническа чистота. Human Rights Watch критикува също президентите на Русия, Китай и Турция Владимир Путин, Си Цзинпин и Реджеп Ердоган за разправата с неудобните им политически опоненти. Президентът на Сирия Башара Сад пък е директно обвинен за военни престъпления, бомбардировки срещу цивилни в гражданската война в страната. Междувременно социалната мрежа Twitter се закани да закрие профила на Доналд Тръмп заради расистската и разделяща риторика на потребителя. Не толерираме активни потребители, чието послания се основават единствено на омразата, расизма и нетолерантността, заяви говорител на компанията.